И така, пичове, днес отново имаме нещо ново за разопаковане. Ето вижте сами новата камера. Вече тук ще направим едно бързо разопаковане. Като цяло, това, което очакваме, същото като старото, само че ново или по-скоро подобрено. Това, което виждате, е Sony ZV-E10 Mark II, само че с китовия обектив 1650 Mark II, който вече има подобрена стабилизация, както и малко по-добър аутофокус и по-специално подобрение върху фокус бритинга. Нещо супер специално. Предполагам, че с повечето Sony камери идва. User Manual, 1, 2, 3. Това вече не е за мене. Може да се каже, че вече разбирам нещо това от камери. Тази камера, между другото, е специално за видео, в сравнение с старата, която може би е по средата, да кажем, че е хибридно. Страда за камерата. Аз имам вече такъв. Оригиналния от ZV-10-ката ми така и не го ползвам. Така че този няма да влезе в употреба. А това би трябвало да е батерията. Ще оставя камерата за накрая, за да има малко повече съспенс. FZ100 MP батерия. Доста по-голяма в сравнение с една от моите, които са от тия най-ниския стандарт. Това е Aftermarket батерия за моята ZV-10, а тази е вече над 2000. Да, тази е 2280 даже. Супер кажи речи двойно повече. Сега тази Aftermarket може да е малко повече, да, тази 1500, но оригиналната на Sony е 1150 мА. Иначе модел FW50 точно така. Тия FW50 батерии повече от 40 до 50 минути при 4K рекординг не могат да ви изкарат, така че доста зле, доколкото знам, една такава мога да държи около 2 часа, 2 часа и половина. Сега това в най-добрите условия, въпреки че оригиналните батерии на Sony си държат, ако трябва да съм честен, Aftermarket, което го виждате тук, макар и с повече милиампера, пак се разгражда по-бързо от която и да е оригинална батерия. Все пак аз не обичам да набивам пари в оригинални батерии, защото една такава батерия не е ефтина. Предполагам, това е Dead Cat, точно така, паза отгоре на камерата. Така наречения Wind Moth. Друго какво има? А тя камерата си е, да, окей. Но няма друго. Ето, може да видите. Друго няма. Това е. Ще свиеме кутията. Ето още един път само да покажа батерията. Така, свиваме и нея настрани и камерата би трябвало да си е директно с китови обектив. Защо взех с китови обектив при положение, че той общо взето не струва, който знае, китовите обективи на Sony не са нещо кое-знае какво. Интересно, че камерата не е с това ми прави впечатление. Не е с обърнат екран. Първото нещо, което ми прави впечатление, двете неща да го кажем, айде, са грипа. Доста по захват, има натурален захват. Само моите ZV-10 има, кажи речи, горе-долу същия грип, но това е с кейдж, а това е без кейдж. И това се дължи според мен на по-големия отвор за батерията, точно така. Понеже батерията в момента е доста по-голяма, може да видите сами, че е малко кофти с слагането на тази батерия. Не е направено много яко според мен. Нека първо да ви покажа камерата, да, и настрани. Това е общо взето. Тази част, самия грип около шутера е доста по-добър захват, натурален има и ти се вписва. Мисля, че има и малко по-хубав ретекстуриран материал на самия грип. Ето тук, което винаги е бонус. И ето го китовия обектив. Сега ще ви направя едно сравнение, тук съм приготвил. Това е оригиналния, който е на първа генерация ZV-10, може да видите. Той не е само за ZV-10, този обектив ще го намерите в по-голямата гама от камери на Sony, в A6000-та серия, примерно A6400 също може да го намерите. Не е нещо супер специално и е доста стар модел. Този обаче специално излезе с тази камера и доколкото знам, ZV-10 стандартната Mark 1 вече се продава с ето този, който е тук на Mark 2, което реално даже оскъпява тялото. Причината да взема камерата с китови обектив е, че реално беше само с около 40-50 евро по-скъпо. Това ти е още един обектив. Колкото и да е, така да го кажем, смотан, безполезен, каквото и да е. Това е обектив. И за 40-50 евро отгоре според мен си заслужаваше, не знам, нали, поне на мен ми изглеждаше като сделка. Идеята на това нещо е буквално като да стои като wind filter, ето може да видите. Реално ако се ползва камерата навънка и не се използва нещо различно от оригиналния микрофон. Ако трябва да сме честни, оригиналният микрофон изобщо не е лош, както не е лош и на моите. Реално Sony ZV-E10 Mark 1, 2 и Sony ZV-E1 в по-високата серия вече тя си е не APS-C камера, тя е full frame. Това са трите камери с най-добрите микрофони на Sony.
няма картина, защото не сме махнали капачката. Общо взето, камерата си се пуска. Това си е на видео мод, тя да видим. Доста по-респонсив, няма да ви лъжа. Ето ги менютата, надолу, нагоре. Общо взето, най-важната функция за мен е, ето я, може да видите. Когато камерата се обърне вертикално, иконките се обръщат с нея, а не както общо взето предишния модел. Въпреки че това за момента не го поддържа, доколкото знам нито една от камерите на Sony. Понеже и двете камери native при обръщане, ако обърна камерата така, автоматично ще започне да снима вертикално видео, без да се налага да го обръщам в постпроцесинг. Като минуси за тази камера, какво да ви кажа, няма механичен шътър, което означава, че не е много добра за снимки, няма да се лъжем. Също така няма и ограден IBIS на тялото, има само дигитална оптична стабилизация, която има доста голям кроп. Обаче тези неща не ме интересуват, при положение, че камерата снима в 4K до 120 кадъра чрез софтуерен апдейт, 10 битов лог формат, което е получил добре и е със същия сензор като A6700 и Sony FX30, което е, това е game changer общо взето за мене, нали? При положение, че идвам от камера с 8 битов footage. Това е страхотно. И какво мисля да направя? Да използвам главно тази камера за видео, а другата да използвам от сега нататък само за снимки. И общо взето по този начин да мога да имам две отделни камери за две различни работи общо взето. Да си върша работата е тази да си я ползвам главно за видео, другата да я ползвам за снимки. Като цяло това е за мен единствения минус на хората, които комплеймат, но то е нормално. Няма как да искаш в камера, кажи речи за малко над 1000 евро да имаш вреден IBIS, защото ако тази камера имаше IBIS, тя ще да направя 6700 абсолютно безполезен. Мое мнение е, че тя няма с какво точно повече да я превъзхожда. Нали, отново с изключение на това, че онази е хибридна камера, снима еднакво добре и видео и снимки. Има EVF, така че реално това е добре за фотографите. На мен това не ми е нужно така, иначе съм свикнал да правя снимки само на екран и то на екрана на ZV-10, а този, който го виждате тук е дори още по-добър, така че не виждам къде е проблема в това нещо. И общо взето това е камерата. Кажи речи същата като ZV-10 Mark 1. Ето може да видите. Да се огледаш в него. Принципно така трябва да бъде сензора на всяка една камера. Правим впечатление, че тук отзад корпус е черен, тук е метален и със сигурност мога ви потвърда, че стария обектив е по-тежък. Да, стария със сигурност е по-тежък.